Отборът на оборище Панагюри ще се наложи с минималното 1 на 0 над коравият им на сливнишки герой в матч от 26-тият кръг на Юго-Западната трета лига. Домакините създадоха доста шансове, но стигнаха само до едно единствено попадение. Автор на голът донесъл победата за войводите бе Георги Кременлив в 73-та минута. Така тимът на Кириакос Георгио се завърна към победите след равенството в предния кръг с пирин разлог докато това е четвърта поредна загуба за тимът от Сливница.